В епизод 15 от документалната поредица Срещи в работилницата гостуваме на майстор, избрал да разгръща таланта си в едно специфично, почти отмряло в съвременния свят изкуство, но издигнато до съвършенство преди 2 и повече хилядолетия от майсторите на античността. Изкуство, вплитащо в детайлите си прецизност на ръцете, аналитичност на ума, много търпение, мащабно въображение, хиляди прочетени страници и години, прекарани в изучаване и осмисляне на наследството на цивилизациите преди нас. Героят ни е майстор, който изработва сребърни и златни съдове в античен стил. Не техни пълни копия обаче, а авторски интерпретации на тракийското, древногръцкото и римско културно наследство, използващи като отправна точка и вдъхновение най-доброто от сюжетите и стилистиката на съкровищата от античността. Избрал е да работи в усамотение и до някъде в творческа самота, но вярва, че е последвал единственият възможен път за себе си. Не пропускайте да бъдете заедно с нас на тази среща в работилницата, в която ще надникнем в света на Красимир Косев, един съвременен маг на античните съдове.